Това, което се е написала автора, което се опитахме да го направим първи път, а сега, като минаха тия 6-7-8 години, колко години не помня, виждам, че много неща са се променили в моето усещане за любовта. Любов, омраза и тъпотия. Това е смешката на целия живот. Целият свят в тия 4 години в България се промени много рязко. Много рязко. Гледам младите хора, тези от поколението между 15 годишни до 25 годишни. Мъжете и жените не са... Те са друга категория хора. Нещо, което не е моето. Но не е лошо, да е.